ето ще ти разказа. На България и на света глупостите ще ти покажа. Васил Левски и Христо Ботев, знаете кои са най-страшните лица? И ти ми за четири ще ти говори. Я по-бързо ще закури старците, че от четири глава боли. О, лесно взе да ме върти. Я да ми се бъде, здраво купа години. Ще научиш за родината, за светята в градината, за космоса и за луната, за морето и за децата. Ей, убеди ми ли ще била? Майна чакам за хората, по-скоро страх не би била. Ей, щом от тебе толкова неща ще науча, на следващия дали голям празник, толкова безплатно. Искам да получа. Разбрах, що е книга, мое внуче, но сега си има младата и нищо не ми се учи. Чакай, дядо, тук по дървото на кутирка да спрем и ние нищо от тази книга да прочетем. От приказките знам, ето тук има вълк, страшен спир за баш, който сигурно се мисли за тайна приказния свят. Слушай, юначе, повярвай ми в думата честна, той приказката е нещо много интересно. Чети нататък. Ето и други герои от приказките. Готови са за парад на приказни герои. Яна. Може ли при вас да остана? Тръгвай, лиските обича, пушка трака. Ай ви, опашката ми чака. Аз деца съм шапче червена, в гората сред цветята съм родена. Баба болна ме очаква, зная, но за вас ми се иска да си поиграя. Слънцето почти залезе. Ей ви, ей го, бързо да излезе. Аз съм Вълчо от Балкан.
хвана. Хайде, хайде, хващай към Балкана. Целта един да се представя, кракът ми се слана. Оли деца, от вълчо няма мира. Нещо сладко да ли се намира? Не, нямаме роден ден! Тогава тръгвам към Чигина. Аз съм мишката Грижана, за малко в капана да се хвана. Ох, приятно да ти се намира, че стомахът нещо взе да ме превина. Не, той е за нас! Хей, ето мен! Хитър Петър ме нарича, че хитрите най-обичам. Приказлив съм и добря, честен тя ме веселя. Бяла тук всички, малки мечки, стари мечки, мили всички, вълци, шапчици, червени, всички горски животинки, да се хванем за ръце, да тръпнем Синьото знамето нашето слава.
наши неща за мир има. Галя! Галина! Сезони! Давай така. Ренесън го до Стружина. Има? Имат мачица една, тя се нарича Година. Те години времена. Добре. Преди ги назовавам. 48 знам. Аз не ги разпознавам. Мога сам. Ели! Моята година 4 сезона има. Обичам всичките, не мога да реша. Кой любим сезон да избера. Обичам пускавата бяла зим, защото весели игрива в нея има. Обичам я и крещите големи, обичам я дори когато има суки заледени. После идва пролет пътосветна, птича песен из горите екне. Баба Марта почва с пролетните чудеса и с Великден пак не свършват у дома. Не забравяйте обаче, лятото горещо, то е най-сладкото нещо. Ваканция голяма ни се плака, искам лятото да почне веднага. Да ми пробудем, че после идва есен и на училище тази година ще тръгнем бодра песен. Хайде. Хайде, внучето, тук без теб, работа ни чака. И искай да знаеш какво е слънчево детство. Чакай, внуче, тази страница, аз искам да отгърна, че май в спомените ще ми върне. Искам. Искам да викна аз така, че да не ме чуят сам в града, а и света. Коля.